Добре дошли в света на картите и сънищата. Нека видим едно бързо послание от космическия дух на Вселената. И какво ни казва той днес? И той ни казва да поставим граници. Установете ясни и добри граници. Границите, които защитавате и които си поставяте, са като колелцата, като пръстените на планетите в нашата система. И когато ясно обозначите своите граници, просто светлината във вас ще започне да тече по един съвсем различен и свободен начин. Така че посланието от Вселената днес е да си поставим ясни граници и да не позволяваме на хората да ги преминават. А сега ви оставям до следващия път, когато картите ще разкрият нова тайна.